Връх Голеш, първенеца на българска територия на планината Гребен. Чудесни панорами има. Обаче преди тях традиционно някои други приказки. Българското правителство подаде оставка преди няколко дни. Обаче следващото, което ще идва, вече ще искаме програма, и тъй като това е сериозна тема, поне ще отворим една от точките, които трябва да се направят, и тя е в подкрепа на малките фирми, защото те са по принцип основата на икономиката. И тук вече няма да става дума нещо за лесен достъп до кредити или нещо подобно. Малките фирми имат нужда на първо време изобщо да могат да стартират първите няколко месеца, първите няколко години, а държавата при сегашната система, с която обвързва минималния осигурителен доход с минималната заплата, която непрекъснато помпа, без никакви обяснения защо трябва да е толкова, просто много били бедни, много такова. Само че тия минимални заплати са и време за този, който иска да стартира бизнес, защото върху тях се начислява, поне в момента е обвързана минималния осигурителен доход с минималната заплата. И това е едно от нещата, които трябва да се направи, е, че за самоосигуряващите се лица това нещо трябва да се развърши. Тъй като един фрилансър, свободна професия, е длъжен, поне ако сега се спази минималната заплата от 26-та година, стане 620 евро, фрилансъра или собственика на търговско дружество е длъжен да плаща поне 172 евро за пенсионни и здравни осигуровки. А пък в първите години, поне първите месеци, е възможно този бизнес да няма никакви доходи. И няма логика, когато не изкараш никакви пари, да плащаш осигуровки. Защото осигуровките са данъци. И няма да спорим на това, но те не са просто данъци, а са данъци за бедните. Данъци, които би трябвало да се плащат, когато се изкарват някакви пари, а не и когато не изкарваш никакви пари. И затова, може би, единствено, което да остане, някаква минимална осигуровка здравна, а да се плащат осигуровки на по-висока база, на значение тях дали ще е на 300, на 400, на 1000, на 3000 евро, тогава, когато лицето, което трябва да ги плащат и осигуровки, ги е изкарало. Значи има доход, има осигуровки, няма доход. Единствено, ако не е осигурен на друго основание, да плаща здравни, защото знаем, че поне това здравната осигуровка е някакъв вид застраховка, да може при нещо се разболее, да отиде да го приемат в болница спешно. Но за, например, пенсионни осигуровки, докато не почне да изкарва пари, няма логика да му се търсят осигуровки. И как може да стане това? Като се направи една така чисто счетоводно, но една пенсионна реформа, където модела на осигурителния стаж се премахне и започне да се гледа модела на осигурителния принос. Защото, някой може да каже, той тарикат, той ще укрива доходи, няма да се осигурява,
а накрая ще има права за пенсия. Ами не, при модела на осигурителния принос в крайна сметка ще му се гледа той какви осигуровки, т.е. върху каква база се е осигурявал и върху тази база той трябва да постигне определен брой осигурителен доход спрямо средния през всеки месец. Някои месеци ако изкара 0,0, но други месеци ако изкара много, ще плаща осигуровки върху колкото изкара. Ще изкара повече от средното и ще навакса. Докато при сегашната система това е невъзможно, но за пенсионната система някой друг път. Сега, друго, което трябва да се направи, искаме от следващото правителство, което ще дойде в програмата му да пише не как ще увеличава пенсионни осигуровки с и повече процента, искаме да виждаме програма, в която се намаляват осигуровките. Програма за намаляване на здравните осигуровки от 8 на 6, както си бяха преди тройната коалиция да ги дигне. През 2007-2008 година някъде, когато искаха да дават тези 2% допълнително на частни здравни фондове. Но нито ги даха на частни здравни фондове, нито върнаха, което нямаше да стане вероятно нищо хубаво от това, но и не ги върнаха и обратно на 6%, където трябваше с толкова си се обслужи системата. Докторите бяха толкова недоволни, колкото и сега. Пациентите може и по-недоволни да са сега, т.е. няма никакво подобрение при здравеопазването, така да го кажем. Поне така го усещаме. Обаче се плащат 33% повече здравни осигуровки. И нека да видим в следващото правителство програма как намаля здравните осигуровки. Искаме и програма за намаляване на пенсионните осигуровки до обща вноска за пенсия от 12,5%. И това лесно може да стане, като първо осигуровката за ДЗПО се спре, може би не първата година, т.е. тя ще се спре, но в първата година ще се вливат новите вноски към НОИ. Изцяло се спира втория стълб за допълнителни вноски, който иска да си ги пази и да си понесе правата и загубите от това, че има и втора пенсия. А пък просто държавата да не отклонява повече към тези фондове вноските, които принудително хората плащат. От тук вече може да се направят разчети как след като тези в момента 14,8, те ще станат 19,8, които ще влизат изцяло в НОИ, те трябва да почнат в рамките на един мандат да се намалят, така че да се стигне до вноска от 12,5% за пенсия. Това нещо, заедно с намалената осигурителна вноска за здравеопазване, ще помогне и това, че ще се развърже минималния осигурителен доход за фрилансърите и които са самоосигуряващите се лица и самоосигуряващите се през фирми до на практика 0. Единствено ако изкарват пари, тогава ще плащат за пенсионно или ако те искат. Заедно с пенсионната реформа, която ще мери осигурителния принос, не осигурителен стаж и няма да допуска други врътки. Това в рамките на един мандат може да се постигне, а с пенсионна осигуровка от 12,5 едно лице, което е работило 40 години, напълно си обезпечава пенсия равна на 50% от брутния му доход, която ще я получава 10 години. А пък средната възраст за получаване горе-долу 10 години, така че каквото не достига, държавния бюджет ще го покрива. Но това нещо ще даде глътка въздух за бизнеса и всъщност ще го изсветли и ще започнат да влизат повече приходи в хазната. Не като увеличаваш осигуровки, а като намаляваш осигуровки, защото това е основният бич за малкия бизнес, а малкия бизнес са 90% от фирмите в България.
малко да видим какво се вижда от връх Голеш. Парвенеца Дзиглина ливада на сръбска територия. Чудесни панорами. Чудесни панорами и към планината Руй, връх Руй, Орловец. Това е Ракитски камък. Ето това, което изглежда като края на света. Ракитски камък. Преди това тук има една страхотна поляна. Все едно след дългите един участък, който е в гората, изведнъж излизаш в друг свят. И за който не знае, малко след това до връх Ракитски камък има 1 километър с див чесън. Рая на дивия чесън се намира там. Ама, айде. Така, сега насам панорамата отзад на заден план се вижда връх Ком. След това това е Берковска планина, Берковска стара планина, после Козница, стара планина. След това идва голема стара планина. Ама много голяма част сега е в облаци, иначе би трябвало да се вижда сигурно и Мургаш. Може би дори и Ботев. Направо би трябвало и Ботев да се вижда, но в ясно време. А сега поне се вижда, ето насам се вижда Завалска планина. Отзад е Витоша. И има чудесни гледки към сега ще един път тук. Чудесни гледки има към Рила. Цялата се вижда. Рила. Тук се вижда и Пирин се вижда. Това е Любаш. После Парамунска. Ето тук е Драговски камък, който е пак в гребен планина. Преди това Стакьов камък. Това е Градище. Гарванов камък. После тук е Ездимирска планина, големия връх. После големия връх в Ерулска планина. Това е Кървав камък планината, а това е Ездимирска китка. Тя не е особено панорамна.